Здравейте, днес ще ви кажа, че имам нов канал. Ще ви дам линк за него а пак в другия ми канал ще правя спорт, музика, реклами и филми. И музика. А филмите ще бъдат всякакви, само не криминални. Да. Какво ще да кажа, бе? Дайте лайк и също се абонирайте за двата ми канала. И ви напомням, ще дам линк в коментарите за новия ми канал. След така ме следете по двата канала. И да знаете, че ще се абонирам за другия ми канал. И това беше от мен. Напомням ви, абонирайте се. В този канал ми казвайте в този канал, в стария ми канал, този Атанас Милев, в този канал, казвайте ми какво да правя, а в друга не дайте, в новия ми, казвайте, пишете в коментарите дали ви харесва, дали не. Това беше от мене. Да сте ми видели канала.